Ако търсите перфектния подарък, който да остави трайно впечатление, аз ще ви помогна с решението. Висококачествени светещи картини, създадени с любов. Уникален подарък, който носи емоция. Открийте вдъхновението при Алма. Уникален подарък, който ще впечатли всеки. Луксозните LED картини ще донесат светлина и стил във всеки дом. Предлагат се 3 размера – малки, средни и големи. Повече от 50 модела, които са подходящи за всеки вкус. Подарете изкуство. Техните продукти са готови за подаряване. Идват в луксозна кутия с включени батерии и красиво опаковане отвътре и отвън. Техните продукти са безопасни и надежни. Всички тяхни продукти работят на батерии и адаптери на 12 волта и не използват високо напрежение от 220 волта. Това гарантира тяхната безопасност и лесно използване във всяка среда. С тяхните вид продукти получавате допълнителни безплатни подаръци и можете да се използвате от промокода за отстъпка Коледа 10. Има ограничения, бройки в българския пазар. Побързайте да си поръчате.